докато единствен Галин Минков остава в малко по-задни позиции. Така или иначе 21 футболисти в и около наказателното поле на Коркаш. Да видим, заучено изпълнение ще има Ивайло Найдоров по зелия рикошет и това е гол! 1-0 за Локомотив София в 21-та минута. Ивайло Найдоров в своя, да кажем, матч номер 100 в елита на българския футбол. С известно този късмет успява да открие резултата. Комбинира се с Тешейра. Топката е устигна отново от десния фланг. Добро центриране. Ивайло Найдоров, възможност за Локомотив София и ударът на Калян Кръстев е спасен. Стефан Ламбезе е за срок от 2 години. Сега отново възможност обаче пред Ивайло Найдоров. Възможно Локомотив и нов пропуск пред вратата на Максим Ковалев и отново комбинация между... Играта не е накъсана с нарушения. Ивайло Найдоров, шанс за футболиста на Локомотив София да центрира в наказателното поле. Удар с глава на Калоян Кръстев в страни от вратата. Не са чести случаите, които Етър вкарва 3 гола. А от началото на този сезон пък изобщо. Сега удар с глава на... Брун Франко за Карлос Франса. Високо подаване от Карлос Франса. Изстрел с глава. Много близо до целта в тази ситуация. Ивайло Найденов. Пас към Мартин Сураков, който за нещастие и на Райчев и на Сураков беше неточен. Стив Траоре за сега. Флага остава долу. Траоре срещу Вуцов. Изстрел на Стив Траоре. Второ попадение за червено-черните. Минутата е 70-те. Изведен зад гърба на отбраната. Стив Траоре успява с много елегантен изстрел да преодолее Светослав Вуцов и да удвои преднината на Локомотив София. Може би още една възможност за белите. Роберто Райчев в наказателното поле. Изстрела му е блокиран. Естрада. Линцето обратно към Майкъл Естрада. Продължава еквадореца. Хубава визия и пас към Тобиас Хайнц. Някак си обаче Ивайло Найденов. Да видим какъв ще бъде отговорът на Локомотив. Красимир Станоев. Добре надясно към Ивайло Найденов. Той има няколко опции и решава да пробва удар. Сега Антуан Барлан не привича за него позиция. Той влезе в ролята на човек, който подава топката в наказателното поле. Центрирането му обаче не се получи, а Ивайло Найденов изнася топката бързо за Локомотив. Спрям със цената на нарушение. Менцислав Бенгюзов, опасността обаче продължава. Красимир Станоев. Изстрел на Станоев! Отново Ковалев с решителни действия. И нов ъгъл удар пред вратата на... След като отстрани много драматично тук един от бившите си наставници, Христо Янев. Печелеки срещу Боте Враца с 2-1 след продължение. Карлос Франса използва се от не най-доброто изчистване на Анатолий Господинов. Сега доста сериозна опасност за вратата на Арда. Праща Локомотив София на пътя на трите точки. Още веднъж подаването към Стив Траоре, който стигна до топката. Имаше достатъчно време, за да изчака да се наредят неговите съотборници в наказателното поле пред вратата. Не бе притесняван кой знае колко от Ван Ранкин. Не бе скъсена дистанцията към топката. И след като Димитър Митков не успя да достигне до това подаване, Ивайло Найденов, футболист на гостите, остава на тревата. Стив Траоре ще достигне тази топка в наказателно поле. Подаване успоредно на гол линията и Локомотив София бележи. И Ивайло Найденов праща топката във вратата на Етър в 89-та минута.